Hello, аз съм част от останалите. Казвам се Димитър и това, което най-вече научих от престоя ми в TFN е работа в екип, защото преди да стана част от организацията, а, трудно работех в екипи. Обикновено си смятах, че трябва да си направя всичко сам, но благодарение на TFN научих, че най-добрата работа е работата, която е проверена. Друго умение, което започнах да развивам и е все още в процес на развитие, е съобразителността в някои моменти, тъй като рядко съм отбран като човек, но благодарение на останалите членове на TFN се научих, че в някакви ситуации не трябва да се центъра на внимание, а трябва да осъзнаваш кога е правилно и кога не даден човек да се обажда. Друго, което успях да науча в TFN е стойността и в това колко важно е неформалното образование и колко всъщност може да се научи, когато методите не са стандартните, които ни учат в училище и как благодарение на тях може да се научат нови умения много по-бързо. И последното нещо, което научих като част от TFN е колко е важен Европейския съюз и защо е важно да сме част от него и колко има да даде той. Нямам топка, затова подавам краставица на следващия член да каже какво е научил.